Здравейте хора, тази вечер е нова година и реших да взема от тези пиратки, които са 60 броя и целият този пакет струва 60 стотинки, като се пада едната пиратка да струва 1 стотинка. Тук отзади пише при запалване възпроизвеждат звуков ефект гръм и също на тях пише мини one-shot, което означава да гърмят слабо. Нека да ги отворим. Ето така изглеждат, червени. И нека да вземем една Big Tiger, да ги сравним. Разликата е доста голяма при силата на гърмение, но нека сега да пробваме тези, които са от по една. Запалихме една и сега ще гръмне. Това беше за днескашното видео. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала ми и напишете дали искате да пробваме тези пиратки, да ги гърмим в шишета или да гърмим тези пиратки в вода. Напишете долу в коментарите. Чао и до следващото видео.